Да, то всеки ден е различно. Знае в кой момент. Да. Тя се плаши, не като ходи през нея, имаше хора пак. Като си голям магазин, е нормално да има много хора. Нормално са като души, не са тъпчат. Той удобно е правен. Да, той пак бая издържа. Не. Но дали след неговината година го преасфалтираха този път, ама... След работа успея ли поне малко да си почиташ? Ама аз не съм. Едно прибрах се, хапнах и тръгнах. Там се изкъпах на работа и се тръгнах 2:30. И прибрах се набързо. А, слегна ли? Няма да идем на...
Да, защото не ги може да му се наложи да. Там имаше едно със.